Здравейте, уважаеми приятели, скъпи телевизионни зрители! Както знаете, аз съм Коко, а вие отново сте с шоуто Коко Риго. Видяхме какво се случи в първата, втората и третата част. Третата част е сега всъщност, така че нека да видим какво ще се случи в третата част на Коко Риго. Много усмивки и останете с нас, ако имате желание, търпение и чувство за хумор. Давай! Здрасти! Чакай малко! Какво готбе сега? Не дай така. Аз съм Коко, а ти си в шоуто Коко Риго. Не разбираш? Да. Така. Как се казваш? Мери. Мери. Мери, мога ли на ти? Може, разбира се. Добре. Не се занимавам с политика, не се притеснявай. Да, супер. Кукуригам първи въпрос, Мери. Така. В крак с модата, в облеклото или в крак с технологиите, Мери? В технологиите. Сериозно? Yes. Да. Опа! Добре. Yes. Пичове и изчакайте малко. Кое е първото, което те привлича в противоположния пол? Първо външния вид. Външния вид, какво ще привлече? Да, махни цигарите, да. И? Извинявам се. Второто ли да кажа? Да, първото и второто нещо, което те привлича в противоположния пол. Мери. Първия е външния вид, после характера. Как като го видиш, ще му разбереш характера, бе, човек? Нали, като си кажем две приказки. Ще си кажете две приказки? Ще му си кажем, да. Здрасти, кажи две приказки. Така ли? Да. Окей. Кукуригам трети. Понеже 24 май е ден на... На какво? На писмеността. Така, на славянски. Да. В този ред на мисли колко са буквите в българската азбука? 31. Колко? 30. Виж как те се смеят. Колко? Ти сега ме притесняваш така. Аз те притеснявам. Да. Моя външен вид те притесни. Не. Ами? 29. Ако те удара с микрофона по главата, колко ще бъдат? Един удар. Абе, колко са буквите в българската? Ти българка ли си? Не. Къде си? От Сирия. Аз чуга, бе! Тук ме закопа, нали? Обаче, чакай сега, шукран. Обаче, виж сега какво? Да. 31 или 30? 30. 30. 30. Браво. Браво! Машинка, бе. Ти си машина. Добре, сега трети въпрос, четвърти. Моля ти да не е такъв. Моля ти се. Само ги виж, двете. Ето. Добре, защо заобикаляте сега? Това е някаква тенденция. Заобикаляте тенденциозно да не ви спре евентуално то с микрофона, нали? Така ли? Да. Да, ма ви спрех. Така че, вие сте в шоуто Коко Риго, аз съм Коко. А вие сте? Аз съм Вики. Вики и? Стела. Стела и Вики. Да. Може ли да ти и да ви изкукуригам няколко готини въпроса? Само, че така той ще ви се скара, защото сме в слънцето. Елате малко на сянка, моля. И така, Вики и Стела. Стела и Вики. Не съм забравил още, окей. Кукуригам първи въпрос. В крак с модата, в облеклото или в крак с технологиите? Вики. В облеклото. В облеклото? Ми какво? А ти? С облеклото. Технологиите ряпа да ядат. Какво? Само облекло, без технологии. Да. Телефони имате ли? Имаме, да. Добре, окей. А кое е първото, което ви прави впечатление в противоположния пол? Най-вероятно външния вид. Да. Така като ме погледна за първи път, какво ти направи впечатление в мен? Кукуриго не знам. Сега каза ми, че съм кукурил. Добре, ами ти? Външния вид и отношението. Как така от първ поглед, че разбереш за отношението бе жена? Не мога така, както ходи, нали, мога да си го харесам. Първото нещо, кое ще забие така в сърчицето? Външен вид. Външен вид. Да. Демек да бъде какъв? Какъвто е приятеля ми. Вау! Да. Значи приятеля и чуя внимателно. Да. Паднал си на... Да. Ти? Какво? Аз Ще допълниш ли? Не. Не. Добре, окей. 24 май е ден на... Българските братя Кирил и Методий. Славянската писменост си реч, така ли? Да. В този ред на мисли, колко са буквите в българската азбука? 32 ли бяха? Май 32. Я питай нея, че ти го в облаците някак. Мисля, че бяха 32 или 31. Мислиш ли сигурно? Не съм сигурна. Следно 32 или 31? Опа. Опала. Я кажи ти. 31.
Една или две? Една. Последно. 31. Ти българка ли си? 30 са, значи. Колко са? 30. А ти? Ми 30 или 31, не знам. Ще умра. Уважаеми зрители, ще умра. 30 са. Ще ми удара с микрофона по главата, да дойде къла от главата. Добре, 30. Браво. Браво. благодаря. Браво. Благодаря. Ще има подарък за теб. Добре. Подарък. Той ми каза да не викам. Добре. Окей. Добър ден. Извинявайте, че ви спирам, но изглеждате добре и Благодаря ви. затова искам да ви задам. Вие сте в шоуто Кокориго, едни кокоригащи въпроси. Гледам го. С удоволствие. Благодаря. Слушам ви. Ето, това е в наша чест. Точно така. Така. Аз съм Коко, вие сте в Кокориго. Вашето име? Аз съм Росен. Росен. Да. Росене, започвам да кокоригам първи въпрос. Добре. В крак с модата в облеклото или в крак с технологиите, Росен? Може би страх с технологиите, защото модата винаги е преносен смисъл, технологията помага за облеклото. Супер. Добре. Втори въпрос. Кое е първото, което ти прави впечатление? Нали на ти може, казах. Да, как? Разбира се. Кое е първото, което ти прави впечатление в противоположния пол? Първото. Ами, противоположното мнение. Ама ти като я видиш сега от пръв път, така, от пръв поглед, какво мнение е, братко? Зависи как изглежда. Това е. Първото е как изглежда. Второто, И каква трябва да бъде тя от крехнини сега? според мен трябва да бъде добра по характер и сравнително красива като физика. Като физика, т.е. слаба, пълна, висока, Тоест привлекателна. Независимо каква. Чаровна, така да бъде. Точно така. Руса, черна? Може и руса, може и черна. Добре. А може и нещо средно. Така ли? Да. Добре. Сега, 24 май, понеже е ден на славянската Така, писменост, да. в този ред на мисли колко са буквите в българската азбука? Аз мисля, че бяха 28, доколко си спомням. А последно? Чакай да помисля. И мисля пак, че 28. И последно? И пак 28. А ако не е така? Може да са 30. И 30 или 28? Може би 30. Може би 30? Да. Честито, отгад на 30. Знам, чегувам се, разбира се. Добре, 30. Нашето предаване е Добре, весело и 30. за това трябва да бъде така. Трябва да има чувство за хубаво. Абсолютно. Така, представи си, че имаш 100 000 евро в тази чантичка или какво е там и така нататък, но можеш да си купуваш с тях само неща, започващи с първата буква от твоето име. Какво си купиш? Мандарини. За 100 000. Цел вагон мандарини. Браво! Много готини. Сте сладки. Добре. А какво би сторила, за да излезеш още по-привлекателна през идващото лято и по-секси? Да хода на фитнес. Че ти не ходиш ли? Не, Топа не ти и трябва, като те гледам така. благодаря. А друго? Не. Нещо в облеклото? Роклички Какви? да нося. Къси. Къси? Ах ти тирикатка такава. Добре. Предпоследния. Ако станеш невидима за един ден през лятото, каква беля Невидима? би сторила? Да. Бих... Какво бих? Бих отишла до друга държава, примерно. Невидима до друга държава? Да. Що ти е да си невидима до друга държава? Не знам. Така, Е, да така не ме за... виждат. Да. Защото така съм рекал. Точно. Добре, окей. И какво ще правиш в тази държава? Не знам. До Сирия? Добре, окей. Няма да те... Я ми кажи 3 града български, в които да няма буквата А и И. И. Да. Айде де! Айде де! Търново. Търново, браво! Давай! Не мога да се Тук сетя. монтажистите слагат един часовник, почва да тик-така. Давай! Чакайте. Не, Пловдив има Нали и- да ти си говорим? Давай! Да дам ли жокер? Да. Р. Северна България. Р. Северна България. Ру. Добре, Русе. ти не можеш Русе. явно. Браво. Я ми кажете 2 града от България, които да нямат А и И. Несебър. Несебър. Браво. Гледа като глътнала змия крокодил. Кажи. Кой? Осен, това е до Враца. Осен. Да. Това град ли е или село? Колко съм зле. Аз казах град. Пинис. Вие? Етрополе. Созопол, браво. Ето, виж, хората знаят. Хората знаят, а ти не знаеш. Аз не знам. Представете си, че имате 100 000 евро в джоба или тук в тази чантичка. Но можете да купувате само неща, започващи с първите букви от името, първата буква от името ви. Какво ще си купите? Вики.
Трябва да го помисля. Я го помисли. Не знам. Айде. Велосипед, не знам. Велосипед за 100 хиляди. Ужас. Ти? Самолет, само за това се сещам. Самолет си купиш. Да. С 100 хиляди. Малко няма ти стигнат. Нищо, на лизинг. Партньора ще додаде. Да. Добре, браво. Какво бихте сторили, за да изглеждате още по-привлекателни и по-секси през това идващо лято? Не знам, аз съм си добре според мене. Нищо не би трябвало да ви трябва, не знам. Не бе, ти си готина, обаче все пак. Още така, какво би добавила в ракурс към нещата? Първо нея не може ли след това аз да го помисля? Колко е хитра, да. Ти искаш първо тя. Добре, казвай. Не, аз не знам, нямам идея. Нямаш идея. Не. Си останеш така, каквато си. И през лятото. Вземи сложи един кожух, ако искаш. Ръкавици и шал. За облекло ли говорим? Не бе, за не знам какво. За някакъв аксесуар ли, нещо какво. Не знам, ти знаеш. Какво ще направиш, за да видиш още по-секси и още по-готина. И привлекателна. Не знам. Най-го обичам този отговор. Мире, най-го обичам този отговор. Да, и какво? Не знам. Ако те удара с микрофона по главата, ще се сетиш ли? Не. Ти! Сигурно облеклото надали по дънки ще излезе на лятото. С мини джупче ли ще излезеш? Не с поне къси панталонки, не. Уха! Да, или няма да съм по свичари дънки. И това ли ще направи още по-секси и по... Не, ама поне няма да ми... Защо не сложиш един бански да тръгнеш по центъра на село? Не. Що? Няма да е привлекателно. Как? Па ти отде знаеш? Аз знам. Ти го направи, па после ще говорим. Ние ще дойдем с камерата след теб. Срам ме. Срам те, Да. па не ми изглеждаш толкова срамежлива. Не ми... Зодията е? Дева. Ти? Риби. Добре, окей. Сега, последен такъв един подвъпрос. Българки сте, нали? Да. Назовете ми 3 града, български 3 града, в които да няма буквата А и И. Своге. Браво! Аде бе, Забих. тук монтажистите слагат един часовник и почват тик-така. Браво! Имате по един, давай! Бесай. Имам и подаръци накрая, да знаете. Български град. Смолян. Смолян, браво! Гледаш като джокондата в момента. Само сещам с А и с И. Без... това, да. Да, и? Щях да кажа голяма глупост. Я кажи я. Щях да кажа Варна, ама той има... Верно е, така е. Ам, Айде де! мгм, Забахнахте ли бе? Да. Ами Родозем? Няма да ви говоря повече по тая тема, явно не ви е темата. Четвърти въпрос. Представете си, че имате 100 000 евро във вас. Да. Но можете да си купувате само неща, започващи с първата буква от името ви. Какво ще си купите? Казахме, името е Роса. Роса. Да. Какво ще си взема? Р. Ракета няма да си взема, защото не ми се лети. Ракийка? Ракийка, да. Задължително. Добре. Почитател За съм 100 на 000 домашната евро. ракийка. За 100 000 евро. Не. Цела цистерна. Ще има да си поркаш. Има да си поркам, да. Ма и това не е лошо всъщност. Стига да ама е добра компания. Аз да подсетих. Защото това е човек, който е създал Кокориго. Добре, благодаря. И така, какво би сторил, за да изглеждаш още по-привлекателен и секси през идващото лято? Може би бих бил по-откровен към всичко и към всеки. Така човек изглежда по-привлекателен и И по-секси. по-секси. Чрез откровение към сексапил. Точно така. Човек не трябва да крие онова, което желае, стига да знае как да го показва. И да го поиска. Да. Добре. Дойдохме си тук, паснахме се. Добре. Да. Я сега кажи. Ако станеш невидим росене за един ден през лятото, каква беля би сторил ти? Страшно много. Една бе. Добре. Че си голям биладжия, то си личи веднага като види човек. Ясно. Ама една поне. Бих сторил поне една беля. Дали знаеш, Каква? с една жена винаги би сторил човек една беля. Една жена, една беля. Да.
Това би стоило. Ама невидим сме, човече. Еми да, разбира се. Така няма да знае кой е направил белята. Ах ти, вагабонтин така. Абсолютно. Добре. Скъпи приятели, както знаете, във всяко шоу Коко Риго аз имам по един гост с неговите въпроси, който задава на моите пак. Сто пъти го правим това. Айде. Скъпи приятели, както знаете, във всяко шоу Коко Риго имам по един гост с неговите въпроси към онези, които застават пред моя микрофон. Този път той не е актьор, нито художник, но със сигурност е човек на изкуството. Чета го да не направя грешка, защото сме и приятели на всичкото отгоре. Работили сме заедно още преди години, когато правих телевизионното шоу "Скрита камера, шпионката на Коко". Аз пред обектива, а той от другата страна на камерата. Сами разбирате, че той е моят приятел и колега, човекът с главно Ч, операторът Павел Баев и още Павката от легендарната БГ хип-хоп група Хикс Тим, която е емблематична група в историята на българският хип-хоп. Оставила е дълбока следа в златната ера на жанра у нас в началото на 2000-та година. Или 2000-те години. И така, следващите въпроси ще бъдат моя колега и приятел Павел Баев. Обичам те, Павка. Бъди жив и здрав. Сега, тези въпроси не са от мен, де ще ги задам. Те са от човека, който е монтиран на нашия екран. И това е Павел Баев, оператор. Поздрави! Да, той те пита. Ако можехте да елиминирате едно задължение от живота си, кое би било то и защо? Ами да ставам рано за работа. Това ли? Да. Искаш да ставиш късно за работа? Ами малко по-късничко. Към колко? Ами към 12 примерно. Мале, че каква тая работа, бе? Ами да. Нощна смяна? Да. Окей. Към 12 се добят. Добре. Се добят. А кое е било най-странното нещо, което си консумирал и въпреки това ти е харесало? Бъбъл ти. Кой? Бъбъл ти. Какво е това? Това е за пиене. Ами той е като студен чай, ама има едни такива малки кръгчета, които се пукат в устата. Уважаеми зрители, това не съм го пил, нито съм го ял. Добре, да, ама това алкохолно ли е? Не. Безалкохолно. На какво прилича? Ами има с вкус на малина, ягода, боровинки. Странно, но ти е харесало. Да, много е странно. Добре, Ама е окей. хубаво. Предпоследния. Ако трябва да живеете във филм, кой жанр бихте избрали? Екшън, ужас, трилър или романтична комедия? Романтична комедия. Защо? Ами защото обичам романтиката. Обичаш романтиката? Да. Най-романтичното нещо, което е правил мъж за тебе и ти за него. Ами аз за него подарих му едни скъпи обувки. Ей, бати Тук сложиме пегъл. Романтика, че му подарила скъпи обувки. Да, достатъчно романтично е. А той А той какво? пред нас се запали едно сърце с огън. Пред нас. Какво направи? Запали едно сърце с огън. А сърцето топтеше ли? Не. Ага. Но сърце с огън заради тебе. Заради мене. Добре. Сега, връщам те малко в детството с този подарък. Това е едно захарно пете с логото на нашото шоу. Благодаря. Да ти носи много щастие, си го близнеш с когото искаш. А сега по адет трябва да ме хванеш под ръка и да изкокоригаме 3 пъти в камерата. Но понеже сте голяма Какво група, да кажем? да изкокоригаме 3 пъти. Но не куко, защото още не съм куко. Колко рига? Дайте, елате тук и вие, да изкокоригаме 3 пъти, тримата, всичките. Окей. 3, 4. Кокориго! Кокориго! И Кокориго! Весело лято! Всичко най-готово! Чао! Чао, чао! Кое е било най-странното нещо, което сте консумирали и въпреки това ви е харесало? Виж, не се занимаваме с политика. Казвай нещо, което си клепала, обаче въпреки това странно, но пък ти харесало. Не знам, нещо алкохолно ли какво?
Ех, тая младеж, да. И какво? Не знам, не се сещам така да ми е Добре, харесал. какъв алкохол си пила, пък ти хареса? Нищо толкова много не съм. Наистина не пия. Еми, вино. На мен ми харесва виното. Абе, говорим за ядене, бе, хора. Стига с толкова. Така ли? Консумира ли? Ами... Еми... Ай, че нямаме батерия, бе. Калмари, аз не обичам риба. Обаче ти хареса. Да. А. И суши. А ти? Ами... Или как е застанала на погледния? Защото не мога да се сета, аз много неща не харесвам. Нещо, което съм опитала да ми харесало... Да е странно пък да ти е хареса. странно! Абе, вие, вашите реалтани, бавно загряващи ли са? Какви са? Да. Дай да кажем суши. Суши. Да. Защото тя го каза, нали? Не, Мишо, от това се сетих. Добре. Предпоследния. Ако трябва да живеете във филм, кой жанр си избирате? Екшън, ужас, трилър или романтична комедия? Екшън. Екшън. Що? Защото е забавно. Не е забавно. Екшън. Само екшъни стават. Да бият микрофона по главата, само по кокалчето. А ти? Еми екшън, да, защото, примерно, как тук някой ще се стреля. Агресия, нали? Да. Агресия да има. Напрежение. Джанга банга рангара, или какво беше? Добре, екшън. Кое е най-важно за вас, пита Павката? Сънят или храната? Сънят. И двете. Не, храната Добре, или значи сънят? храната. Храната. Без сън? То като се надеш, ще те доспива. Чуга, бе! Философии, да. И? Ами аз без сън не мога. Значи храната. Не, съня. И после храната. Да. Сега трябва ми нещо много символично, ма от сърце пък. Това е едно захарно петле словото на нашето шоу. Благодаря. Да си го близнеш с кеф. Що, нещо кофти ли направих? Не. Заповядай. Благодаря. И сега по адет трябва да застана тук между вас и да изкокоригаме 3 пъти в камерата. Обаче внимавайте, не куко, а коко, защото не съм още куко. Разбрахте ли ме, Добре, момичета? Заповядам. Кокориго. Какво да кажем кокориго ли? Няма да кажете, ще изкокоригаме. Айде, ла. Тримата. 3, 4. Кокориго! Кокориго и кокориго. Много ви благодаря. Приятно лято Благодарим и и на бъдете вас. все такива готини, весели за смени. Благодарим. Чао! И вие И много любов! Чао! То ако се все по две, така няма ми стигнат захарните петета, на което ти, Миро, ще бъдеш много доволен, знам аз. Я ми кажи сега. Не, няма да кажеш повече. Сега тези 3 Не, въпроса няма са да кажа. от Павел Баев, който е монтиран на нашия екран. Така ли? И Павката те пита. Ако можехте да елиминирате едно задължение от живота си, кое би било то и защо? Това е много хубав въпрос. Павел Баев все такива ги задава. Ако можех да елиминирам тежката физическа работа, която имам в моята професия, мисля, че ще бъде много добре. Каква е професията? Куриер съм. Какъв? Куриер. Куриер. Куриер съм. Интересно какво? Интересно е. Тежката физическа работа елиминираш. Тежка. Добре. Иначе другото е интересно като куриер. Добре. Кое е било най-странното нещо, което си консумирал и въпреки това ти е харесало? Суши. Суши, Да. Странно ми е, но е вкусно. но вкусно. Да. Много хора казаха за суши, между другото. Да. Ако трябва да живееш във филм, кой жанр би избрал? Екшън, ужас, трилър или романтична комедия? Може би романтична комедия. И всички пък тая романтична комедия. Може би Един защото... ми каза и съм екшън, трилър. За какво ни е екшена? Ние го си го имаме. Ние си го имаме в България. Ще това има екшена. зверщина, ще бегаш, ще стреляте. То непрекъснато го имаме в България. Нали? Екшена, да. Което е интересно. Романтична комедия. Романтична комедия. И ти си главната роля. Да. Добре. Окей. През цялото време. Сега искам да кажеш 3 града в България, Добре. в които чието имена няма А и И. Поне 3 града. Това стана сложно. Добре. Що? Как сложно? Не. АИ, така ли? А и да Търново. няма. Търново. Търново. Да. Добре. АИ. А и. Росен Трън. няма работа. Трън. Трън. Да. Там е много студено. Да. Да и? Още един. Да. Тук признавам. Да. Ще се сетя. Тук монтажистите слагат един часовник отгоре, почват. Така ли? Да. Той вече тик-так. Добре, ще се сетя. Още един град, бе. Да, Нали си българин? Да, българин. Росен е През цялото българин. време. Да, продължавам да съм българин. Добре. Цял живот. Честито ново правителство. Благодаря. Да.
Само да им кой е... Дай Боже да е за добро. Дай Боже да им кой е най-добрия. Да. Особено министър на финансите. третия град ако е? добър. А, Айде, аз да ти го Троян. кажа. Русе. и Троян също става. Троян става. Ето. Добре, сега те връщам Дисциплина. малко в детството. Знаеш, Да. ако си гледал предаването, че подарявам такива захарни петета. Да, Слогото благодаря. на нашото шоу. Да, Кокориго. Лично съм го лепил това лого. Много е добро. Искам да си Кукуригаме здрав, заедно. да си изкукуригаме 2 пъти. Ще го Не, 3 пъти. 3 пъти. Хващаш ме под мишка. Айде. Това става реклама малко надолу. Айде, рекламата е махаме. Така. Давай сега под мишка ме хващаш. Айде. И кокоригаме, защото не сме куко и двамата. 3, 4. Кокориго! Кокориго. Кокориго! Благодаря ти, Росене. Аз също. Весело лято ти желая. Весело. Да си здрав, братко. И много, много хубави летни приключения и авантюра. Благодаря. Чао. Той пак снима обаче. Той пак снима. Вижте как ми трепери ръката. Извинявайте, имате ли 18 години? Ама честно. 18 години имате ли? English English. Yeah. or Polish? Polish. Yes. From where we come? Your country is Poland. Poland. Yes. Аз сега на Полевкини не бех попадал, уважаеми зрители. And what do you... Сега обаче ще им забием един много жесток номер. Полиш. Yes. България. Yes, of course. Stół z powiewanymi nogami. Good! Stół z powyłamywanymi nogami. Stół z powiewanymi nogami. Stół z powyłamywanymi nogami. Książ brzmi w cinie, gdzie dziewczyny. Książ brzmi w ścinie. Jak... Książ brzmi w cinie, gdzie dziewczyny. Książ... Полякини не мога да кажат, аз съм българчи, си го казвам. Е, това е. Książ brzmi w ścinie. Чичковите червенотиквеничковчета. Tego to ja w ogóle nie znam. Не знаеш? Чичкови... Хоч. Чичковите червенотиквеничковчета. Cićkowit... Za szybko. Cićkowite... Червенотиквеничковчета. Czerwonickie... Czyta. Why in the Poland all girls is so beautiful? Because it's a good gen. Good gen. Значи попитах ги, защо са хубави полякините, те казаха, че имали готин ген. Добре. You like Bulgaria? Yes, of course. I don't know because yeah, and 1 hour. Те са дошли преди 1 час. Така ли? Yes, yes. Yes. Going to... My show is Cocorigo. The name is Cocorigo. You know what is Cocorigo? Cocorigo! Yeah. Because it's very difficult to make translate now Yeah. to Bulgarian people. We must... What we can do in Bulgaria? just a minute. Okay. We must make 3 times, say Cocorigo in the camera, okay? Okay, free time. Come on. Cocorigo, all right? 1, 2, 3. Cocorigo! Cocorigo! Thank you very much. Dziękuję bardzo.